Добре дошли, почваме да връщаме клиповете в канала. Стигнах 3000 купи в Clash Royale, 10-та арена. Сега се сетих чак, но вижте колко съм стигнал. Имам още да отварям, така че нека да започнем. Започваме с много чест. Аз мисля, че всичко е време за изцяление. Този беше добър само за 10-та арена. И ето ни след всички апгрейди. Имаме тук един път. Найс, така. Първо нека апгрейднем. Слагаме един голем. Слагаме естествено тежки неща, скелетчетата ще са полезни. Фърнис исках да слуша. Или по-тежки. Много тежък е. Може би е тежък. Не. Един фърнис. Проба направим една игра. 2 игри ще мисля. И приключваме. Окей, то още от 9-та арена. Ого, направиш това. Маля, това е дебела с Анастасия. Гледнете. И нека пуснем един фърнис. Там. Косъм. Фърнис успя да свърши добра работа. Скелетчетата направо унищожава танковата. Той не знае колко са силни скелети. Нека пуснем един такова. Спирит да го забавим. Точно на всичко става така. Продължаваме. Това дек не е лош. Може да го продължите. За сега. Оп! Вектор дали. Супер. Пуснем на екстракане. Скелети, скелетчета ще пуснем. И в тяхна помощ пускам един фърнис. Ого, какво е така просто. Пускаме един фърнис да видим така. Ще умрем, не са всеки. Със сигурен в тази игра. Те едва са ми направили на контентите. Той да затяга на не знам фърнис да се затяга. Какво е най-легко да е? Всичко да няма цялото.
Жалко да го спре. Давай голям чак. Маля. Боже. Маля. Какъв флоп. Доминирах цялата и край на края загубих. О, нищо. Нека пуснем това и това. Това е комбото, което научих по-хората. Много е добре. Ще да не трябва да го спред с скелети. И първата му кула, но това е също не е важно. Ало. Така. Идем фърст. Това е два много хора. Аз вече и това не съм това. Не може да решим с загуба. Трябва да Pancakes. Това. Къде се наша? Това не е да това е много тежък тъп. Свикнах се с много пъти. Което е тук нещо по-добре. Просто изпробвам палката. Това ми се не е много добър. Но струва малко елексир. Голема ще купая с смилки. Туш. Много дълго. Така, отворих почти целия пас. Чакам да събера еволюцията на Inferno Dragon. Ще отворя още малко и ще се върна преди всичко отворя. Това реших да не отварям, да ги паля за следващата игра. И точно ми го отворя автоматично. Мисля, че това текст става по-добро красиво. Ще събера ето тези всичките неща. Не, много харесвам пеката, като както гледат. Готин. Това е хора. Ще продължавам да напредвам и да. Чао.